Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на GTA 5 онлайн, където ви предстои да гледате едно наистина откачено състезание. То е комбинация от паркур и офроуд, само че интересното при него е, че ще бъде с тирчета. Също така, ако се нуждаете от компютърни компоненти, може да пазарувате от Ardes, а използвайки промокода пакта ще получите 3% отстъпка. Също така, линк към техният сайт може да откриете долу в описанието. И ми една добра новина за вас. Днес ще кача видео в влог канала, така че ако не сте се абонирали, линк към него ще оставя долу в описанието. Клипът ще бъде качен след около 1-2 часа и се надявам да ви хареса. И не забравяйте, че ако искате още GTA 5 онлайн, струшете лайк бутона и се абонирайте, ако сте нов в канала, като си включите камбанката, за да получавате известия кога качвам. А сега, приятно гледане! Мале! Тесни пътища, големи коли. Това не ви харесва. Аз изпуснах буста. Супер направо. Аз ще изчакам. Нека всички се изблъскат. И след това аз минавам. Ама той път е по-широк надолу. Айде, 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 лека полека чичковото. О, чакай, чакай, чакай. Охо! Едва му държах това возило. Мали! То било стръмно! Това приятел, че май излетя. Да. Мръсна газ. И сега наобратно. Чакай, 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 Добре, това ще бъде малко трудно, съжалявам. Не! Майко, мила, това приятел се телепортва! Добре, че това тирче е много мощно и погледнете какво прави. Еха! Абе, гумите се, но не му се въртят. Нищо. Няма значение. Важното е, че го изкачваме. Чакайте някой да не ме троне точно накрая. Добре. Благодаря на този приятел, че ме предпази. Оле-ле, някой идва, някой идва, някой идва. Давай, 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 приятел, карай! Не! Не! Не, what the fuck, защо? Оф! Живота ми! Най-накрая! Изкачихме Еверест. Така! Тук хората фейлват, което е добре за мен. Аха, ето там е чекпоинта. Добре, това ще го направим. Ще се кача ли? Добре, качих се. Дайте сега да не бъркам задница и предница. Нека обърнем. Добре, айде ще го правим на задна. Ще го правим на задна, защото сме господи. Приятел! Айде давай! Какво стана? Така. Чакай. Ето така. Айде, айде, айде. Оп. Сега трябва да вземем този чекпоинт. Леле, това състезание е наистина много откачено. Връщам се назад. Леле, приятел, изчакай. Моля. Ой, кой падна върху мен? Тук сега, тъй като всички се опитват да го минат и всички падат бързо. Аз гледам обаче да не бързам чак толкова. Оп. Това ако в началото не ме бяха блъснали. Ох, чакайте, тук трябва да обърна, за да се засиля. Ето така. Назад, назад, назад. И след това мръсна газ. Еле, как ти ударих само.
Какво правя аз, бе, лад? Какво направих? Дори не видях. Така, тук имаме нещо като ескалатор, или не знам как да го нарека. Не, паднах. О, това е готино, между другото. Така, изчакваме да дойде платформата. И потегляме заедно с нея. Сега другата платформа, протолефна. Е, това състезание си го бива и мен ме кефи. Така. Е, сега се засилваме, скачаме насам и поздравления, направих го, макар и втори. Нищо, можех да съм много по-назад. След онзи коварен сблъсък в началото. Ай. Тук не успях да го удържа обаче. Този мощен звяр. Какви са тези звуци? Трябва да падна в тази тръба сега. Леле, не, оцелих! Леле! Айде, тирче, падай! Падай! Добре, право в целта. Макар и по гръб. Ой. Така. Сега сме нататъка. И има още доста чекпоинтове, както виждате. Едва на седмия съм, а са 37. Е, предполагам, но там няма да бъде чак толкова трудно. Това не го видях, докато говоря. Този приятел ще падне. Само гледайте. Къде беше тази дупка, бе? Ето я. Да. Ето насам има още една дупка. Не. Айде, отваряй се. Така. Тук вземаме този чекпоинт. И има още паркур. Не чак толкова. Просто някаква обикновена рампа по-скоро. Която трябва да направим. Мале ще прескочи чекпоинта. Мале прескочих го. Ето сега е перфектно. Бум. Така. Не. Айде, обръщи се. Еми, започваме офроуд с тирчето. Офроуд или лазене, или въргаляне, не знам как да го нарека. Обаче, искахте офроуд, ето ви офроуд с тирче. Леле. Много лесно се обръща. Аз от колко време не съм го карал това нещо. Особено по такива пътища. Бях забравил колко е гадно. Не! Точно до чекпоинта! Не! Давай! Не надолу, не! Грешна посока! Охо! Няма защо. Насам. Ох, пътят е отвратителен! Това нещо се клати като шабандура! Не знае на къде иска да потегли. Стой! Давай назад. Така, добре. Върнах се на пътя. Взех следващия чекпоинт. Погледнете само. Аз през половината време съм на две гуми. Какво да ви кажа? Сега нататък. Ай, от тук обаче малко трудно ще мина. Право в борчето. Айде, машинке. Ху. Добре. Явно си видял, че днес ще бъда вечно втори. Но няма значение, състезанието си ги бива. Играем си го за фън. Охо. Ето, че сме при фортреса вече. Имах някакъв фриз за секунда. И сега, къде отиваме? В пейките. Добре. Ясно. Имаме някакъв стънт, който трябва да направим. Еха, стънт с тирче. Прескочих буста. Сега няма ми стигне засилката, нали? Титаник потъва! Окей,
Окей, окей, направих го по малко по-различен начин. Направих! Трънци! Чай да. Тук трябва да си намалим засилката. Ето така. Взимаме буста и... мръсна газ. Ето сега вече всичко е идеално. Уууу! Пропуснах чекпоинта. Откачам. Къде ме спауна, бе, лад? Отгоре на платформата. Окей. Интересно ми е сега на къде трябва да вървя. Правя това. Слоу. И назад. Окей, разбирам тогава защо така са рампите. Тук е лекичко. Скачаме, мръсен буст и айде наобратно. Това състезание се оказа по-дълго, отколкото си мислех. Този буст беше излишен. Защо копираш от мистър Джакпот? Кое го копирам? Опала! Така. Не, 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 не. Абе, той тира ми трева хвана. Зеленя са нашия. Ужас, няма що. Няколко човека лепнаха. Явно не им понесе. Оооо! Къде се ударих? Чакайте, трябва да внимавам повече. Стой, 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 стой. Не! А! Удържах го! Има нещо, което ми пречи да мина обаче. Мали паркур с тирчета. Къде е чекпоинта? Чекпоинт, моля те, моля те! Йес! Взех го. Много тежък трайхард. Айде на платформата! Чакайте малко да се осъзнаем. На къде? Какво е това, бе? Помислих си, че е рампа. Надолу ли сме? Да. Точно надолу. Право феката ще клопна. Оооо! Направих черна дупка. Ле-ле! Ле-ле! Е, това е типичен офроуд. Само че с кола, с която не трябваше. По-скоро превозно средство. Добре, това го направих доста бързичко и като цяло настигнах първия. И тук ще моля да мина. Не, не ми каза, че няма да мога да мина. Моля те, не ми каза, че няма да мога да мина. Айде, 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 тирче, моля ти се, знам, че можеш. Yes! Вярвах в теб, ти успя! Колко още ни остават? Охо! Има да си караме. Още доста. Поне 5 минути сигурно не ни мърдат. Нека видим все пак. Така, тук имаме рампа. Трябва да намалим, за да няма фелнем. Все едно казах да дам газ, за да я фелна. Така, качваме се на нея. Ох. Леле. Леле, мале. Опа, удържах я. Супер. А сега де? Опа! Добре, това ми хареса как го направих. Макар и да лъкнах и то много сериозно. Така сега трябва надолу.
Само че трябва да оцеля рампата. И с тя голяма. Така, падам точно върху нея. Вече съм под напрежение, защото съм първи. И трябва да се постарая. Хайде, хайде. Труден лоурайт. Много труден лоурайт. Прескочих го! Не! Спри! Ето бе! Ето бе! Качих се! Yes! А ви ме карахте да левцам. Ей! Мале! Сега къде ли ще отида? Вече си нямам идея къде ще му отведе това състезание. По-лудо нещо не съм правил. А това беше кратко. Ох, зави ми се свят на мен. Колко ще нагоре? Майко! Добре. Дупка! Добре, горе съм. Сега да внимавам, къде беше дупката? Ето я. Така. Нека не я оцелвам. Има ли другата дупка? Ето тук има. Така, пропускам я тази. И сега вече не знам на къде да хвана. Тук съм разчленен направо. Добре, горе съм. А, вътре по тръбата си го взел. Окей, аз обаче имам друга идея. Добре, взех го най-накрая. И сега следващия чекпоинт къде трябва да бъде. И той също отгоре. Така. Не. Това тирче като НЛО, бе, човек! Найс! Добре. Няма падане, като с магните. Ето сега нататъка. Леле. 26 минути до този момент. И вече виждаме финишът. Трябва ли да падна надолу сега? Я. Да, надолу. Мога да се повъргарам на спокойствие. Не, стига толкова, стига, не падай! Ей, излагаш се. Човек да не те похвали. Финиша, битчес! Това състезание ме измори. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!